създател и главен редактор на един ежедневен вестник Пловдивски новини и едно частно радио TNN. Има специализация в Съединените щати в областта на рекламата и управлението. Илчевски ще ни разкаже за една история от неговото детство, баба Лена от село Върбово. Знам, че го познавате, освен това, че е известен, той участва и миналата година в фестивала, когато ни разказа за Самодива. Заповядай. Да открием официално. Да. Здравейте! Благодаря на всички присъстващи, благодаря на Венцислава Великова, която голямо сърце да направиш някъде, където няма традиции, празник и този празник да събира все повече енергия. Хубаво е. Надявам се и до година, и по-до година, и много години да се виждаме в така празнична обстановка. Приготвил съм една история от моето детство. Добре, така. За баба Лена. Но ако ми позволите, като всяка книга, както има предисловие, да сложа лявата летва на рамката, в която искам да звучи тази история. Аз съм роден в Широка лъка, понеже селото на баща ми Върбово е нямало родилен дом 58 година и някак си от това село се озовах един ден стипендиант на Гласа на Америка, специализант, масови комуникации, реклама и пиар. И така, между тия две дати се случиха някои събития, които ме направиха от едно гологлаво, стригано, ниско селенче в един рекламен експерт. Вашингтон е построен на естуара на река Потомак. Това е индианското име на реката, която се влива в Атлантическия океан. Няма какво да ви обяснявам. Дипломатически град, щата Вирджиния, щата Мериленд отпускат малко земя, за да се образува столица на Съединените американски щати, която да не е в никой щат и да няма претенции, да няма фаворити. Дипломатически град, дипломати, които не си знаят парите, огромни заплати, нивото е високо, стандартът е голям. И една вечер ни поканиха на чаша вино. На вечер ни поканиха в един ресторант, който се намира на естуара на реката. От една страна е водите на тая голяма река, от друга страна Атлантическия океан вече се вижда. Черни, бели, жълти, зелени, с пипала, без пипала, цялата дипломатическа гмеж. Това е пъпа на света. Високо ниво и си казвам, Боже, до оня ден, все едно, че беше оня ден, съм скитал по баирите на село Върбово, даваха ми да наглеждам телета като малко хлапе и сега изведнъж се намирам тук, където няма по-нагоре. Няма по-нагоре. И човек малко или много комплексиран от... И да не искаш си комплексиран от произхода си. Летял си 8 часа над Атлантически океан, виждал си какви ли не неща. И в средата на ресторанта една камина. Много така, като прикърпена малко. Всичко лук, стъкло, алуминий. Камината от 5 стъклени стени и една тухлина, на която вече дима от вода горе. Аз мислех, че е бутафорна, защото вътре бяха наредени доста правилно едни цепеници, едни дърва. Стъклата бяха чисти, както са чисти стъклата на старателна домакиня. Обаче по едно време дойде един човек с бели ръкавици, добре облечен. Не беше сервитьор, но беше някой от състава, от стафа. Драсне една клечка кибрид и запали дърветата. Разпалка имаше някаква.
До този момент мисля, че огън е бутафорен, някакви светлини ще светнат. Лунна огъня, разгоря се много бързо, явно имаше беше напоен с нещо. И в този момент с един редостатен ключ намалиха осветлението. Може ли си представите, това е 7 часа вечерта в януари, достатъчно тъмно е, само от блясъците на реката, от светлините на града и тая камина се разгаря. И в този момент някой намали осветлението. Изпитана практика, вероятно направено много пъти. И в този момент тия може би 200-300 души чернокожи с висок клас. Ресторанта отихна и изведнъж всички започнаха да ръкопляскат. Всички започнаха да ръкопляскат. Не мога да ви опиша моята изненада. Беше едно такова тържество и шок. Тези хора на пъпа на света показаха, че огъня за тях е нещо много важно. Повече от спектакъл. Те ръкопляскаха така, както в НДК публиката ръкопляска на някой известен изпълнител. Бях леко стреснат и също време нещо в мен изгря много голямо. Бях тръгнал с една малка идейка да остана тая държава. Имаше възможност, Чичо сам ме беше поканил като главен редактор и собственик на вестник. Там купуват мозъци, в зависимост от статуса. Ако си писател са 4 книги, до 1 година вземаш гражданство. Всички облаги, както и спортисти с златни медали от световни първенства, олимпийски игри, автоматично получават гражданство, защото носят някакви гени, които ги изкарват фаворити в определена област. До този момент имах надежда и така една мисъл, ако има начин да се вкореня тук. Въпреки че като журналист знам, че трябва да почна да мия чинии. Ако си дърводелец, започваш с дървото. Ако си строител, камъни, цимент, бетон и така нататък, няма проблем. Това са универсалните занимания. И в цементи в Америка, и в Швейцария, и в Финландия. Но журналистиката работи с перфектен език. Това може да бъде само майчиния. За мен нямаше такъв път. Но въпреки всичко, език се научава. В този момент бавно моите планове се смалиха много лекичко до пълно отрицание. Какво правя тук? На пъпа на света, аз не обичам тая дума боготворят, някаква друга огромна почет към огъня. Това е нещо изключително за тях, това беше спектакъл. И си казвам, къде отиваш, бе? Имаш селска къща, имаш апартамент Пловдив, огнища, имаш Родопите. Всяка седмица отиваш, палиш огньове, ходиш за гъби. Беше много превратна точка. Беше 10 януари 1999 година. Взех самолета без всяко съжаление и се прибрах тук. И нито за миг не съм съжалявал, защото има много планини. Апалачи, Кордилери, Алпи и така нататък. Но като Родопите няма. Като нашите планини няма. Друго си е да вървиш по някоя пътека, да срещаш някой дядо и да му кажеш: ей, здравей, дядо. И той ти отговори. Да си в собствена среда е огромно богатство. Огромно. Да се опреш на някой. Не, че без език не можеш. Те са универсалните езици на жестовете. Навсякъде може да се, ако си комуникативен. Но друго е. Ето, примерно, одеве чух текста на тая песен.
кой народ може да създаде такова нещо? Такава красива история. Ние сме малка държава, но на тия 111 000 квадратни километра имаме 7 фолклорни зони. Не знам дали ги знаете. Добруджанска, Северняшка, Тракийска, Македонска, Родопска, Странджанска и Шопска. Да, и Шопска. Благодаря. Германия, голямата Германия с 85 милиона население, има 4 фолклорни зони. 4. Представете ли си какъв погреб от обичаи, от легенди. Ума ми не може да го побира. Само диалект, като вземе човек да следи, му пада капата. А когато влезем в песеното творчество, вече е неизбродно. И така се прибрах. Така останах в България. И, както някои се пропиват, аз се прописах. Да. Започнах с една книга 10 приказки, които разтръсиха света. Опитах да видя как е да подвържиш малко думи. Книгата 1000 бройки свърши за 3 месеца. Това беше 1992 година. Смеха, разбира се, е нещо, което винаги се харчи добре, защото е универсалният език на настроението. И така, лека по лека. Днес съм с няколко заглавия, записки от селската кръчма, Крадеца на слама, Пивница Щуро село. Това е моят самолетоносач, който ме държи над водата. От записки от селската кръчма вече с 12 000 тираж без книжарниците. Не продавам книжарниците, само така на място, с хора, с които се запознавам и по панаири на книгата в София и големите градове, Бургас, Варна и така нататък. В моето детство някъде, тогава, когато не знаех нито, че ще пиша, нито, че ще се храня с буквите, на края на града мама и татко, те се бяха преселили от Широка лъка, от Върбово, в Пещера. Това е малко градче, Пазарджишки окръг. И съответно си ходиха с поминъка. В махалата имаше много родопчани и почти всяка къща имаше крави. По една, по две крави да си помагат. И вечер излизахме да посрещаме кравите, които говедари докарваше, а сутрин кравите се изпращаха на това сборище. Там имаше една баба Лена, аз за нея всъщност искам да разкажа. Тя беше на 91 години, 91 или 92. Много религиозна жена. С едно кръстче тук, четеше Библията и непрекъснато говореше с притчи, неука жена, обаче духовна, не духовита. Духовита съм аз понякога, като се напия. Духовна жена. И гледаше облаците и казваше: виж сега, виж, тук в облака има един кръст. Сигурно, когато човек му се прииска да намери символи, навсякъде даже има един медицински термин за това, когато в някоя мазилка, в някое нефтено петно, в пукнатини, в камъка намираш изображения. Но баба Лена не беше позорка. Не я бяха смъкнали от родното им място, от село Върбово, на възраст, в която не знам, хората на 80 години вече смятат, че живота им е свършила. Тая жена как се беше адаптирала, не знам, но я пускаха да посрещне кравицата. Родопски език, не кравичка, кравицата. Така както има няколко думи за нива, български език. Нива, нивичка, нивище, нивче, малко нивче. Ето това тук.
Една нивичка, където може да сложи фасул и картофи, какво друго да стане в планината. Нивче, колко много любов има в това нещо. Как да съжалявам за една държава между двата океана. Сигурно е хубаво и там живеят хора, както каза една гостинка на Слави Трифонов, каквото и да кажете за Америка, все ще е вярно. Те са над 300 милиона вече. Каквото и да кажете за нея, все ще намерите поне 20 милиона, които да покрият тая представа. Кажете простаци, ще намерите 20 милиона простаци. Кажете гени, ще намерите 20 милиона гени. Средковци и така нататък. Баба Лена, милата, родена някъде в края на 18 век, на 19 век, прощайте, само това и беше забелено тук с едни къси ръкави, от слънцето изпечено. Тялото облечено в някаква жилетка, тя тогава беше, най-вероятно, заради това е било облечена черно, жалеше. Сега вече хората не жалят, но тя носи всички бележи на традиционната вдовица, облечена в черно, да се знае, да е белязана с кръп отдалече, да няма ухажване, да няма дъжди и така нататък. Вижте какво нещо. Сигнатура, цветова сигнатура. Аз съм еди каква си. Имам такъв статус и такъв морален статус. С мен ще ги не бива, няма фриволни неща. И с една тояшка, сгъната като буквата Г, и излъскана, полирана от епидермиса на ръцете. Тази жена, като загърмеше понякога, като си 360 дни в годината, отвън чакаш кравите, понякога прогърмява, понякога вали дъжд. Тази жена казваше: чуй, Свети Илия минава с колесницата. Казвам: какво? Дете на 5-6 години, понятие нямаш. Кое е над облаците? Не си чел астрономия, не си чел книги, не са ти говорили за устройство на галактика на света. Тя живееше в един друг свят, различен от астрономическия. Може би чува, че живеем на планета, че има Слънце, че има Слънчева система, че всичко това се върти някъде и галактиката се върти около себе си. За нея над облаците имаше някакви друмища. И там Свети Илия, точно при определени условия, подкарваше колесницата си. И тогава, през зимите български все още не бяха засипани тракийските пътища. През България минават 21 големи римски пътя. Едното е Вия Милитарис, който от Белград отива на Цариград. Голямата стара дестинация. Другото е Вия Понтика, който идва от Варна, минава покрай морето, отива пак на Истанбул, на това море. Вия Игнатия минава през Родопите и се свързва с Бяло море, оттам за Рим. В България стояха коларските пътища. И тогава помня, още имаше коне, каруци с дървени спици. Нямаше гуми автомобилни. И дървеното колело, вече забравих името, как се казва, железния обръч, който трака. И издава същия звук. За нея, за тази жена, тогава, в това време, когато кумулуси се размер вятър подгони облаците, в нейното съзнание Свети Илия беше подкарал някаква колесница и тя дрънчеше по небето и питам: баба Лено, ами това, това се изкри тебе, моето момче. Изкри, не си ли виждал желязо, като удря в камък? Изкри. Боже, колко трябва да е голям този Господ. Колко трябва да има голяма каруцица. Колелото колко трябва да е голямо. Да се плъзне една мълния от един край на небето на другия. 12 км, 20 км да пробяга мълния. Много пъти се връщам и се мислям
Тая жена на вододела на две епохи, промишлената и она е другата патриархалната, където кравите и магаретата са част от семейството. Те са членове от семейството. Затова родопските къщи са асамблирани така. Хората живеят на горния етаж, в долния етаж е хлева. Не обора, хлева. Оттам идва, ако чуете някъде хлебоуст. Това значи оборен език. Но тия думи си отиват, защото ние вече се интегрираме и с Европа, и с цивилизация. И постепенно езика ни обеднява. Баба Лена. Така опитвам се да си извадя от съзнанието още нещо от картина. Да, тази жена с дрехи и една престилка, под престилката винаги носи едно парче от хляб. $0.15 беше хляба. Тя носеше, за да може като посрещне кравата си, да й даде малко в устата, да почерпи животното, че са се срещнали. Сега, като ви дойдат на гости, винаги имате някаква кутия бомбони някъде. Не, че никой не е имал бомбони, но традицията да покажеш да го посрещаш с нещо сладко, да му осълдиш деня. Баба Лена вадеше, той е 1/6 или 1/5 от хляба, очупваше и кравата я гледаше така. И протягаше език още. Остана някъде далече това нещо, но може би точно защото имах такова детство, станах писател. Както Радичко казваше, че орниците, земите на неговото бащино село, където се родил, са неговата орница. Тоест там, където ореш и се изваждаш реколта. Ето, баба Лена, още не съм писал за нея, не знам дали някога ще я включа някъде, но аз едно се живее с мен и, както казват хората, човек е жив, докато го помнят. Тая старица, която беше толкова добра, на мравката път правеше, тя вярваше, че Господ е над нас и че ще урегулира нещата и че доброто винаги ще победи, така както е и в библейските писания. Ами това е. Благодаря ви, че ме слушахте за тази жена. Успех на фестивала за много години. Заповядай, това е грамота с едно малко подаръче, канатица, панот канатица, което е символ на семейството, на взаимността, на домашния уют, на любовта, с пожелание да си останем приятели както аз с теб, така и ти с фестивала. Благодаря.